BTV новините. Бягай, бягай. Бягай. Гневал и старван. Кой? Зъба изгневил. От какво? От кукумявкане, прашинки. Ама ток ли фърлихте върху него? Да. Осма, Да. изтоманихте ли са? Не. Не. Като си каже, есть, горе-доле, звездите то хвърля. 6000 конски сили вземам. Вие? Да. Грамотевица получава от звездите. На колите то хвърля. Като си каже, есть, горе-доле, звездите горе стоят, колите минават, то хвърля. Чиу-чиу. Чил-чип се. Чиу-чип. Вампир, майна. Изчурел вампир. Вампир, зъбът. Какво стана зъба? Изгневи. Изгневи ли? Изгневи ли са? Да. Добре. Не. Оха. Ела белджами. Yes, горе-доле, звездите то хвърля. Конски сили 6000, страшески сили. Лъвът Васил Левски у мене. Yes, горе-доле, като си каже лъва, възстановлява и ядосва се. Вика се. От колите всички страхуват. Като викам, като Васил Левски лъва. Чао.